От началото на годината до момента фискалните агенти на Национална агенция по приходите са извършили над 42 000 проверки на рискови стоки. На 10 500 превозни средства са поставени пломби. Звеното е проследило движението на над 500 милиона килограма рискови стоки, сред които плодове, зеленчуци, месо, захар, брашно, сухо мляко. Звеното за фискален контрол бе създадено в началото на годината с задача да контролира данъчните рискове при внос и търговия със стоки, като плодове и зеленчуци, захар, брашно, месо и местни продукти, както и олио. Движението им на територията на страната се следи от екипи на приходната агенция на всички граници с държавата Европейския съюз и от мобилни групи във вътрешността на страната. Данъчните поставят пломби на товарните автомобили на влизане в страната, които се премахват в присъствие също на данъчните при разтоварване на продуктите. Така държавата следи дали получателят на доставката плаща данък добавена стойност и корпоративен данък. Доставките в рамките на България се инспектират и пломбират още при производителите. Очаква се тази мярка да увеличи приходите в хазната с 200 милиона лева. От средата на май инспекторите на НАП работят и по външните граници на страната съвместно с агенция Митници и Българска агенция за безопасност на храните. Освен товарни, на фискален контрол вече са подложени и леко товарни превозни средства.